Ajde, Vanko, prijatno, karanje. Ajde. Kravički slatki. Spokojno, kravički. Ne da ne ustrani, da ne vibespokojimo. Hej, sladuri. A? Stresno sada? Tukaj je goljama rabota. Kakvi gledki samo. Motori pa vanko, da znaš. Здрасти! А така! Е, ти в ляво виждаш ли го? Ти е бялата вода тука. Те ще яди тези клетката. Да, тук е страхотно. Тук имаше една пътека, минаваше. Къде беше тя? Я да видим малко тук. А, ето я, да. Е, тази. Същата, да. Аз малко съкратих. Да, да, тук е. Оригинално е там, дай ще минем от тук. Оригинално викаме тук в дясно, ама не ще минем в ляво тук. Ей, кравички! Спокойно, бе! Голям звяр. Банко, внимай, че будили има много тук. Чакай. Мале, мале.
Бах, ти тук направо ужас, бе. Насам сме. Надясно тук. Тук с бодлите внимавай, Ванко. Расталак. Ух, мамо. Хвана ма. И тук е. Мале, мале, мале. Ей, сега право надолу тук. Ечко, изчакам. Ей, тук е надолу, Ванко. Тези дръвчета аз съм ги дърпал настрани. Преди. Тук по тази пътя, където местях разни дървета последния път. Тук е падналото и ново.
Kotko! Забавно! Лудница! О да! Горната линия. Опа, тъка дръвчето е кофти това. Внимавай, как, да. Гадно дръвче беше, гадно. Ага, да. Мале. Уу! Вау! О, клончето ме шибна. Опа! Е, само да го преместа ланко. Е, те сме тук. Там клончето удари ли те? Някъде нищо му чупна лекичко, ама... Същото мене в гърба му шибна. Ей, тук малко по-нагоре. Да. Хайде. Уй. Да. Страшни са.
Мале, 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 тука направо. Ужас. Ууу. Паси мамата. Ааа. Бре! Лудница! Спирай, Ванко. Малко да починим хим. Начинах да видя един камък. Нали? Сети ли го? Кой? Ти? Мастазанците ли? Да, бе. Мале. Ама ти камък. Ето колко пърши е вдигнат. Нищо не усетих. Аз на ключите се хвана. Ще го видя. Тя да приема дигна се е така. Мале. Ама. Ти е големичко. Дай пият. Ще аз малко спред. Вижте, да сменим малко. Те трябва да покажа първо следващата част. Добре. Защото тук наляво трябва да, да завим. Ванко, намали се. Е, тук, тук. Ванко, Ванко. Ванко. Окей. Okay. Да. Направо мога, да. Тук внимавай, Ванко. Ага. Кеп, кеп. А, само тук. Ти ако искаш не минава тук. Ето като така. Така. А, кеф, а? Е, сте няколко ли по-до сама. Малко ще го махна. Окей, Ванко. Айде.
Е, той дърво аз го рязах. Видя ли дървото? Дървото е оно, дето аз го рязах. Викам, че дървото аз го рязах там. Вълчи нещо казах, но вълчи не. Да. Да, да. Е, тук дето минаваме сега, въобще не съм минаваш. Тук си джунгла. Яко. Ето ме. Да. Точно края на бялата вода. Тук внимавай, че има едни кучета. А, добре. Този път са вързани. Как избяга. Ванко, тук наляво. Опа, опа! Тодоровото аязмо. Лекичка. Ей, следличите. Ей, следличите. Абе, сладки сте, бе. Ме много сте сладки, бе. Сладки, бе, сладки, бе. Да видим долу. Дай долу. Давай, дай долу, ще видиш. И ти ли са изкиви? А, те. Качай.
В дясно видя ли я подскочих аз там? В дясно. Да, но не има така там за... Да не се обърна към тази точно трябва. Там големичко. Готино. Имаше едно така леко завъртява въздуха, много яко се получи. Те ли? Да. На голямото сигурно? Мине някъде по пътя къде беше. А, неравностите деца. Да. Да, една бабунка е там имаше, да. Да, много яко е така. Да. Лекче. Супер. А? Малко на шиничка са чу. Не, от веригата. Здравейте на всички, тук сме на Свети Георги. После се спускаме по една много забавна, интересна пътечка. И после отиваме на пречиствателна станция Сливен. И след това, ако остане време, една много къса и интересна, стръмна пътека под Свети Георги. Всичко най-добро. Айде, Манко. Здравейте. Да. Айде, аз съм готов. Ванко, насам. Вано, да знаеш тук наляво. Наляво тук. Забравя да ти кажа. Да. Тук наляво от Ванко. Насам. Така. Е, кеф, кеф. Ляво тук, Ванко. Е, го спра малко да го видя.
А, така да. Точно те, Иванко, давай. Ate. Айде. След малко идва водата. Тук корен има, внимай, коренчета. Няма хубава водичка. А, така. Сега скарата идва. Е, тя е тука. О, да. Аз се минавам, няма проблем. Ами, тук е те. Да. Няма само аз да им чиста. А? Нали? Страхотна пътечка. Да. Тук малко особено така. Тук наляво, Ванко, да знаеш. Наляво и тя свършва сега. После тук надясно долу. Долу като си надясно. Ате. Е, браво. Много яка, а? Ей, тук като минаваме, къде е тясна така от висна, направо ми събира погледа, човек. Нали? Да, малко да ми стане. Ставаш като в тунелте. Да, да. Да. Не може да го прекрача. Айде, Ванко. Айде. Надолу, да ти е кеф. Ай така. Нали знаеш като миним фермата и в ляво напред е те. Аха, добре. Ти ще ма видиш.
Йоу! Çakamak. Da, tu kavanko. Yo. Opa. Izvinjavam se. Legdin. Ošte jedin izva. Ajde malo še čakam vanku. Ате, добре, Ванко. Аз му казах, че още един идва. Тъй ли? Бите. Хубаво, Ванко. Айде. Тук скока да знаеш. Тук в дясно надолу. Ja. Ini pas ke ba. Male. А, кеф-кеф. Ю! Ванко, страхотно беше тия двата дена с тебе. Да, да. Аз по тая пътека винаги като се спускам и винаги си имам едно ново, че защото знам, че редовно ходят хора по нея. Ами да, пак трябва вчерашен път тук. Да. Това е много няма спорта. Мхм, точно. Бе, по принцип не я карам аз от един ден, защото има хора, нали? А, днеска няма начин. 3 часа и няма. Супер. Супер, най-любо. Хубаванко. Ще... Пак е това. Не знам кога ще дойде, толкова поле да, ама тогава няма взема колела. Кога ти дойдеш? Аз иначе карам целогодишно. Ами сигурно колела ще дойде за ден-два, ама по-скоро няма да взема колела тогава. Може, може просто и те да се видим. Да, а ние ще пътуваме там, страни, приятели, подаръци. А, те. Няма да има място за колела. Да, притъпкано ще бъде. Да, да. Хубаво, Ванко. Пъче. Айде, тръгвам. Беше ми много приятно. И на мен. Ще видим пак. Аре ще пратя клипчето сега и аз като го... Да, добре. Вече ще го кача и ще го пусна. Окей, okay. Всичко най-хубаво, Ванко. Ай, аз ще дойда отдолу, ще мина. Аз е тук ще свия. Наляво ли? Да. Ай, може и направо, ама ще вида. Наляво, айде.
Ćao. Ajde, Leka. Leka.